О, голям кеф, се пърнах чак от кеф. Кажи го, както ми кажи. Обуци. Времето хубаво, хладно. Аре, чек, аре, кажи го. Кажи го, чек. Баси, Ганче, почва се еба. Ще те босни колата. Възикам санята босни. Не, смешно е. Добре, кажи го. Хладно. Аре, бе, чек. И ти се смееш, чек. Ми, чек, това е готино. Само хладно. Докато каза облаче, докато каза студено хладно. Аре, кажи го, бе. Ганче каза, че му се пърди от кеф. Не, че пърнах от кеф. Ама кажи го как го каза. Еми, става смешно. Добре, аре, кажи го. Ема, няма го караш в тието. Няма, кажи го. Оф. Оф. Спря да ме, че тъмно, хладничко, чак пърнах от кеф. Той твърди от кеф. Къде сме? Къде сме? Вървим напред. Да, напред. Къде сме? Абе, тук сме! Тук сме! Да пътна за твое здраве, вече знам къде сме. Не, чакай, първо за твое здраве. Тука ли сме? Мали, ти куче много бърза. Като заек.